Царица Роза, град Карлово, 2017 година е Христина. Тя ще получи е на стойност 2000 лева, предоставена от Българска Роза АД. Наградата връчва госпожа Боряна Кралева, прокурист Българска Роза АД. Заповядайте, госпожа Кралева. Да връча най-престижната награда на най-очарователната царица на розата Карлово 2017 и да й пожелая с достоинство, чест и очарование да разнася славата на нашата прекрасна българска маслодайна роза по света. Продължаваме с наградите. Царица на розата 2017 година получава награди и от Българо-Китайска асоциация за бизнес развитие. Предоставя уникален китайски сувенир с сертификат, символ на късмет, благоденствие и щастие. Наградата връчва госпожа Катя Стайкова. Надявам тя да победи на конкурс за красота, за царица на розата в Китай, защото съвсем скоро време се надяваме да направим такъв конкурс в Китай. Благодаря ви. И ми благодарим. И продължаваме с наградите. Ваучер за безплатна сесия в фотостудио «Вашите снимки», град София. Той е подсигурен от Силвия Тодорова, царица на розата Карлово от 2002 година. Здравейте! Много, много се радвам, че избрахме точно това момиче. Всички бяха много чаровни, но тя олицетворява за мен истинската царица Роза. Прекрасна е! Пожелавам ми успех, нека да прослави града така, както ние бившите царици го направихме и все още се връщаме тук. Радваме се да сме тук, обичаме нашия град, въпреки че повечето от нас не живеем вече в Карлово, но въпреки всичко го обичаме, помагаме с всичко, което можем и пожелавам на всички тези момичета да правят това след 5, след 10, след 20 години и да обичат родния град, да се връщат винаги тук и да помагат с каквото могат. Сега каня на сцената заместник кмета на община Карлово, господин Антон Минев, който ще връчи статуетка царица на розата. Каня на сцената и царицата на розата Карлово от 2016 година, госпожица Марина Свиленова. Thank you.
госпожи и господа, скъпи съграждани и гости на нашия град. Тази вечер наистина се потопихме в чара и красотата на всички тези момичета, които са на сцената. Нека още веднъж да ги аплодираме. За мен е изключително удоволствие от името на кмета на община Карлово, доктор Емилка Байванов, от община Карлово, да връча розата, която е символ на нашия град, на царицата на розата Карлово 2017 година. Царице на розата 2016 година, били коронясала новата царица. Прекрасна царице, приеми символа на своята власт и благослови хората от долината на розите. Бъдете благословени! Аплодисменти, дами и господа! Сега, господин Минев, бихте ли завели новата царица на мястото, което е отредено? Как се чувстваш? Все още не съм сигурна как се чувствам, но наистина конкурсът е прекрасен, всичко е прекрасно и подканвам всички момичета, които все още не са се пробвали да опитат. Имаше проблем с твоето представяне със звука. Това притесни ли те по някакъв начин? В началото малко ме притесни, но след това реших, че да се случи нещо хубаво накрая. Ще се случат няколко лоши неща, какъвто всъщност наистина беше моя ден, но накрая всичко стана така, както мечтаех. Очакваш ли да бъдеш избрана за царица на розата? Никога не съм предполагала, че е възможно, но се старах наистина през цялото време, не само на конкурса, през репетициите и предварителните събития, които имаме, и просто се получи. Нещо да пожелаеш на всички зрители, които те гледаха и които те подкрепяха? Пожелавам на всички да са все по-активни, да взимат участие в колкото се може повече дейности, да се радват повече и да уважават повече празника на розата.